Здравейте хора, в това видео съм ви показала как се гримирам. Имам едно видео точно в канала как се гримирам. И да, надявам се да ви е харесало. Показвам стъпка по стъпка как се гримирам. Тъй, че ако някой момиче види това видео, може да пробва. Просто това е my makeup неща. В смисъл, това използвам за гримиране. Или ако някой момче ме гледа, по-добре да скипне това видео, защото със сигурност няма да му е интересно. И да, не се гримирам всеки ден, но наистина е нещо, което на мен ми доставя някакво удоволствие да се гримирам. Почти съм 20 годишна магарица и да, и само да кажа, че през лятото няма да мога да качвам някакви видеа, защото все пак искам да си почина. Тъй, че ще се опитам да качвам пак някакви влогове и такива неща, тъй, че просто искам да знаете, че аз лятото няма да мога да качвам много. И да. Започвам с този фънчетен, лека по лека. Не съм си слагала нищо предварително на лицето и като цяло, като се гримирам, нищо не си слагам и така. И тук започваме с прахообразната ми пудра. Опитвам се да не слагам много, но всъщност в същото време се опитвам все още да се уча как да си слагам пудрата, защото никога не съм си слагала пудра. Нали, слагала съм си преди фънчетен, коректор, така и така, но никога не съм си слагала пудра. Тук си слагаме руш, което аз всъщност не съм много сигурна дали е руш това, но пак вържи. Мисля, свършва същата работа като руш. Имам руш на Кико Милано. Да, Кико Милано. Но не мога да го отворя много, затова използвам който намеря за добре. Слагам само на буските. Сега си режа вежите, сресвам си вежите и после ще ги попълня с сенки, защото actually нямам молив, с който да ги попълня, което е доста тъжно, но тези дни трябва да си намеря някакви. Ето тук с черна сенка ги попълвам, защото моята коса е черна. Впрочем, истинската ми коса е кафява, но просто се бъде зона черна. Тук вече слагаме сенки. И да, тук се опитвам да не си бръкна в окото, защото като се знам, ще си извадя някой ден окото с тези сенки. И въпреки, че имам алергия от грим, мисля, че защото винаги когато съм носила спирала, ми течат сълзички. Ето това нещо, извивачка за мигли, мисля, че се казва. Ето така си подгъвам мигличките, въпреки че моите мигли естествени са много хубави и няма смисъл чак толкова да ги подвивам, но просто аз така си искам. Този уред го имам от 2024, не помня кой месец, но беше лятната ваканция. Ако не се лъжа, мисля, че беше юли или август, някой от двата месеца, но по-скоро беше август. И от тогава си го използвам. Сигурно трябва да си купя нов, но просто на мен този все още ми върши някаква работа. Тук вече си слагам спирала. Тази ми е отпушила от един месец и да, просто вижте колко са яки миглите ми. Опитвала съм се да си слагам изкуствени мигли, но просто не ми се получавало и целият клепач ми е залепвал от лепилото и просто, ако има някой момиче, който гледа това видео, просто да ми каже как да си слагам. Тук се цапах, наистина съм се опитвала. И да, тук гланца ми за устни на Кайли Дженър. Не знам кой е номер, но е чисто нов. Мисля, съм си го слагал около 2-3 пъти. И да, тук ми е аутфита, тук си слагам парфюмче. И да, просто много си се харесвам. И това ми е аутфита. Ето тук вече съм си вкъщи, проблякала съм се и просто исках да ви покажа final look за грима ми. И сега ще си махам грима с мицеларна вода и тампон. Нищо кой знае какво си. Всяко момиче, което се гримира, го знае, тъй че няма много обяснения за това, защото буквално е най-бейсик нещо, което една жена може да свърши като си да се гримира. Де факто нищо не се случва. Вижте колко ми е червено лицето
И тук около носа си внимавам, защото малко ме набова пирсинга. И вижте разликата, колко фончетен съм си сложила. Аз се чистя лицето с поне 3 тампона, просто искам да съм сигурна, че съм махнала абсолютно всичко, но днес си изчисти гръма само с един тампон, просто искам, наистина, както казах, да съм сигурна, че съм махнала абсолютно всеки един продукт от лицето, който съм си сложила. Тук много внимателно вече, защото вече не ми се занимава да си барам лицето, но след малко очички и да, обръщам от другата страна, защото предната страна вече си беше доста мръсничка. Тук изгасям лампата, няма нищо интересно. Отиваме до кухнята да си изхвърля това и така.